протестите в столицата и в страната се включват 20 национално представени организации на хора с увреждания. Реформата е обявена за първи път през февруари и предвижда генерална промяна в областта на медицинската експертиза и оценката на работоспособността. Става въпрос за двойно явяване от всички хора с увреждания в комисия първо, комисия от ТЕЛК и после в комисия пред НОИ за доказване на работоспособност. Втората голяма промяна е отнемане на така наречените социални инвалидни пенсии, ако лицето с увреждане работи. Според хората, реформата би довела до отнемане правото на инвалидна пенсия на 100-150 хиляди български граждани и драстично влошаване качеството им на живот. Проблеми с фалшиви телкове или получаване на нереална степен на увреждане от граждани има, не отричат организаторите на протеста. Те обаче са категорични, че трябва да се търси друг вариант за контрол върху корупционните схеми в сферата, които да не бъдат за тяхна сметка. Междувременно хората с увреждания отново напомниха за абсурдите в ТЕЛ, които не са решени с години. Аз съм с вродени аномалии на пръстите и на крака, които не дават възможност още от дете да извършвам каквито и да е такива трудови действия, нали, тежки физически действия. Защо трябва да се явявам аз на 3 години, на 3 години на ТЕЛК, при условие, че нито ще ми пораснат пръсти, защото те са ампутирани още по време на раждането ми от пъпната връв, която си убила около тях? Друг парадокс е, че когато едно дете е родено с увреждане, то получава социална пенсия до 18 години. След навършване на пълнолетие обаче тази помощ спира.